Я да видим Веско какво вади сега. Мали. Браво, бе. Не знам как го правиш, обаче. Оп, мали. Мале. Щупихме и кепа сега. Гледай какво става. Просто Веско не знае, че лама. И голям, бе. Щом щупи кепа, колко ли това не знам. Много стана после. Нов по-стабилен за големи риби. Това дивак ли е? Не. Или е? Много ги различавам. Това колко кила може да? Айде. С това ли? Да, бе. Да, те е пада. Оп. Много дигна. Чакай с... Не. Паро не. Сега снимай. Не знам как го правиш, обаче. Оп, мали. Мале. Щупихме и кепа сега. Гледай какво става. Просто Веско не знае, че лама. И голям, бе. Щом щупи кепа, колко ли това не знам. Много стана после. Нов по-стабилен за големи риби. Това дивак ли е? Не. Или е? Много ги различавам. Това колко кила може да? Айде. С това ли? Да, бе. Да, те е пада. Оп. Много дигна. Чакай с... Не. Паро не. Сега снимай. Сега да видим колко кила ще излезе. Дето щупи. Шарана, дето щупи кепа. Аха. Чакай да видя. 11. Колко? 11 килограма.